Много се радвам, братле, да те видя. Просто... Здрасти, Васко. Ти си легенда. Аз също се радвам. С този човек ние се познаваме от колко? 19 години? 20 години. Били сме свидетели как се случвали нулевата хип-хоп вълна, първата хип-хоп вълна, втората хип-хоп вълна. Поканил съм те, тук сме те поканили в студиото на Хип-Хоп ТВ. Кажи ми за какво си не поканил. Много въпроси имаме, адски много въпроси. Добре. Кажи първо, кажи за Sniper Records, как стана цялата работа, как се получи Sniper Records? Ти сам ли го измисли и реши? Да. Sniper Records просто бяха такива времената, че аз работих в едни клубове, които бях, мога да кажа, финансово много добре. И оттам се получиха нещата, оттам се получи желанието да си осмисля живота, нали? С нещо, което цял живот съм искал да правя, защото аз още как се помня, още като бях на 14-15 години, се занимавах с брейкденс, танцувах и така нататък. Значи за те, които не знаят, едно време 88-89 години имаше една група Dynamic, се казваше, Станчо работеше с тях, след което ти направи солови неща, появи се като MC Спусък по радиото. Именно. И просто тогава се появи финансовата възможност аз да се занимавам с някакви неща, които цял живот съм искал да се занимавам. И така реших да си го направя в студиото, защото преди това бях изкарал един курс за миди... Какво беше миди там? Инструменти. Миди инструменти в Дилема студио. При Иван Бъков, били сме всички там. Иването ме гледаше това. При Ванката, моят голям приятел. И така, и просто бях инвестирал в това нещо, в обучението си и реших да си накупа няколко миди инструмента и да се опитам да ги навържа и да направя няколко албума. Сега съжаляваш ли, че се захвана с това нещо? В смисъл, като вече са минали годините, случили се и едните и другите неща, и хубавите и лошите? Не мога да кажа, че съжалявам, но мога да си сложа ръката на сърцето и да си призная, че направих много грешки. Адски много грешки направих, които не биваше да ги правя, разбираш ли. Но грешките се получиха именно от това, че просто по някой път ние се занимаваме с неща, за които ние просто нямаме образованието. Да. Защото този бизнес, той е свързан, именно, този бизнес, той е свързан с точно бизнес, икономика, пиар, финанси. Тоест това за да заработи това студио, тази организация Sniper Records, хора с много специалности. Да, за да заработи това студио Sniper Records като организация, то трябва да привлече към себе си супер професионалисти в пиара, супер професионалисти в счетоводството, супер професионалисти в менеджмента, супер професионалисти във всяка една област, в която има нужда една фирма, за да се развива добре. И това ли беше причината да се разпадне Снайпер? И в един момент ние направихме някакви албуми, пуснахме ги на пазара. Клипове. Видеоклипове и така нататък. В един момент нещата тръгнаха, обаче се стигна до едно ниво. Разбираш ли, както примерно сега на DMC, моето момче ще стане шампион. Той ще стане шампион DJ Пеко. Поне аз така мисля, надявам се. Обаче, когато стане шампион, аз му задам въпрос. Как ще извлечеш ползата от това, че ти си станал шампион? Един вид, ти се качваш някакво стъпало, оттам нататък ти трябва да си наясно как можеш да извлечеш максимална полза от това, че си се качил на това място. И това, ние просто направихме някакви големи продажби, така нататък, т.е. добихме някаква популярност, оттам нататък ние не знаехме какво да правим с тази популярност, защото никой от нас не е учил за това нещо. То явно беше така и с другите, защото знаем, че и при Мишо се получи същата схема и неговите неща се разпаднаха и на всички нещата се разпаднаха в общи. Именно. Просто бизнесът не търпи неадекватност. Това е цялата истина. Като заговори за това човек на DMC-то, кажи за те, които не знаят, кажи за DMC шампионат, който предстои съвсем скоро. Значи, преди 4-5 години спрях да се занимавам с Sniper Records, смисъл прекратих отношенията с абсолютно всички. Казах и момчета, аз съм до тука, аз повече един лев няма да си извада от джоба, нито за албуми, нито за видеоклипове, нито за пиар, за абсолютно нищо, защото просто не ми се вързва, не е рентабилно. И студиото си ми седи, събирам се в студиото предимно с диджей, защото все пак това ми е професията. И от миналата година привляках едно момче, което за 2 месеца
успях да му дигна нивото до такава степен, да му кажа, да му открия грешки, да ги преодолее тия грешки, да му дигна нивото до такава степен, че миналата година на състезанието той стана втори. Тази година DJ Пек отново ще се яви на DMC на 29-ти в София клуб и тази година аз силно се надявам, понеже знам уменията му, знам му качествата, знам журито какво гледа, какво търси и мисля, че тази година ще стане шампион, мисля, че ще стане първи. Вие гледате Urban TV, с мен Васил Николов, а.к.а. Теслата на гости. Това е Urban TV, с мен Васил Николов, а на гости в студиото вече е и Шошо. Какво става, братле? Всичко ще е брат. Веднага искам да те попитам, ти си в момента човека, разбира се, след Bash Motion, естествено, който снима най-много български хип-хоп видеоклипове. Това ли е в момента основното нещо, с което се занимаваш? 80% от времето си, да. Много е готино, забавляваме се всички, разпускам, медитирам по този начин. Това е твоя начин да медитираш, да правиш хип-хоп видеоклипове? Естествено, като всяко изкуство, по някакъв начин разпускаш и действа така като транс на душата. Все пак, както и музиката, така и видеото, по същия начин действат. Има ли артисти, с които се работи по-лесно и с които се работи по-трудно? По принцип, естествено, че има, но гледаме общо взето всичките претенции да ги премахнем от хората, защото по принцип идват хора, които грам не разбират, нали? Те просто си казват какво искат да бъдат, ние трябва да измисляме сценарии. Те подобни, обаче пък си идват си хора, които си подготвени, направо с сценарии, направо с някаква визия, тяхна си как да изглежда и така. С тях се работи по-лесно, нали? Защото имайки предвид тъпкания ми график, просто по-лесно се случват нещата и ми остава време за другите. С кой си работил най-лесно? Ти кажа честно, почти с всички работя лесно. Като се почна още от първите ми там неща с MVP, с Дани, с Дефол, защото те си момчета такива, които си имат в тях такова поведение и някакси нещата стават при тях много достоверно и правдоподобно на американските неща. Все пак, сега колкото и да му обвиняват егото с тези американски неща, всичките сме тръгнали оттам. Гледали сме първо американските неща, не сме гледали някакъв зимбабски хип-хоп или там шотландски хип-хоп. Сме станали фенове на шотландски хип-хоп. Гледали сме американски хип-хоп, сме станали фенове на американски хип-хоп. Вече после са се появили от своя страна френският и немският и английският, които от своя страна също са били фенове на американски хип-хоп. С това, че ми е много приятно да работя с хора, които наистина по някакъв начин доближават американския хип-хоп. И с рими, и с поведение, и с флоу, и с всичко. Всички знаят, че ти на времето първо започна да се занимаваш с музика, след това стана продуцент. Как така се случи, че от продуцирането на хип-хоп премина към снимането на видеоклипове? Как така се случи? Аз още и тогава си снимах клипове. В смисъл, като започнах с хип-хопа, с музиката, някакси паралелно и с това ме блазеше идеята за режисура и за видеозаснемане. Говориш ми по времето на Снайпер? Да. Иначе и преди това, аз спомням с брат ми, винаги сме били такива, като си вземем някой филм като малки да гледаме, ВХС. И винаги сме били големи анализатори на начина за снимане, начина на игра на актьорите, развитие на героя и така нататък. Винаги, като сме гледали филм, и даже сме се хващали как самия филм, нали, сценария много не го разбирам, обаче разбирам откъде тръгва камерата, сега какъв прием се използва тук, все такива неща. И с течение на... Значи това не знам дали лоша шега на съдбата или добра шега на съдбата, сигурно е добра. Просто ми предоставя възможност и база и арсенал за тази работа, за тази професия. А иначе правенето на музика винаги си остана в мен като едно хоби, за което аз съм много пристрастен. И дори като стана някоя сутрин вкъщи и първите половин час ги използвам да седна пред компютъра, пред музикалната програма, да си нацъкам някакъв бит и след половин час нещо ме пуска.
почвам да се занимавам с другите работи, но винаги отивам в студиото с идеята да си правя музика, да си правя песни и в спорното време, разбира се. Тоест в момента разкрихме една тайна, че за Шошо правенето на клипове е професия, а правенето на хип-хоп музика е хоби. Може ли така да го кажем? Ами да, с пояснението, че все пак професионалната си дейност имам и голяма част и хоби, защото без любов и хоби няма да се занимавам с това. Изкуството, ако не го правиш любов. Да, колкото и нали да е професия, знаеш, става си все едно да ходиш да работиш на автомивки, нещо такова, пак го работиш на желание. След като по толкова много видеоклипове работиш, остава ли ти време да обърнеш внимание на Раптон, на записите там в студиото? Гледам така си подреда нещата, че ми остане в живота време за всичко. И за семейството, и за приятелите, и за Раптон, и за видеоклиповете, и за разни други дейности, и за анализиране на някакви неща, съвъглавяване в разни познания и така нататък. Гледам да не се задържам на едно място, колкото мога, защото все пак живеем в един динамичен свят и от всякъде живееш на едно кръстовище. Живееш, дет се вика, на въртележката и ти трябва самия да станеш механизъм от тази въртележка. Затова, че гледам да имам място и време за всички. Трудно ли се постига такъв баланс? Смисъл, колко години ти трябваха? Ами, още не съм го постигнал напълно, защото нали, опитвам се правя всичко възможно, някъде все пак издиша системата, го караме с жена. Обещавам нещо на децата, което трябва да се изпълни и почти на косъм се изпълнява. Нали, ако нещо не стане, гледат ме на кръв. Понякога издиша и там при моите хора и те ме гледат на кръв. Те най-много ме гледат на кръв. Да го но гледам, всички са доволни в моя живот. Така че дори хейтерите, моите хейтери да бъдат доволни. Те най-вече трябва да бъдат доволни, защото не искам да ме псуват и да се дразнат за нищо, брат, че все пак аз съм като тях, не съм нищо по-различно, просто работя, случват се нещата, имам и малко късмет. Днес имам, утре нямам късмет, утре те ще имам късмет. Затова аз мисля, че винаги трябва да мислиш позитивно нещата, защото все пак, знаеш, живеем в едни вибрации, като излучиш негативни вибрации, ти се връщат винаги негативни. Изпитвал съм го на мой гръб това, като бях и аз хейтърче в началото, нали, хейтвах много, хейтвах такова и все нещо ми се случваше гадно, все нещо закъсвам с някакви работи, нали, случват ми се лоши случки, за които аз още повече почвам да не годувам и те още повече почват да се случват. Затова сега като ми се случи някаква лоша случка, просто я подминавам с смях, така да се каже образно, защото да не ми се върне пак. Не, за какво говорихме всъщност? Добре, не е смисъл тия неща, които ги каза, хората не се замислят, но също са много важни и трябва човек наистина да бъде позитивен и хубавото се връща винаги. Това е Urban TV, сме Васил Николов, а.к.а. Теслата, на гости на студиото вече Росен Дуков, Пикасо. Стария рапър Пикасо. Стария рапър Пики. Добре. Стария рапър Пикасо. Днеска той е по един много специален повод на гости в студиото. Днеска ще си говорим за български хип-хоп и по-скоро за неговата история, от която е част и самия той. Може би е най-добре да започна с нещо, което много малко хора всъщност се оказва, че знаят. Това е факта, че на времето, коя година? 2001 година, дебюта на Пикасо всъщност съвпада и с дебюта на Лора Караджова. Те заедно дебютират в едно парче, което се казва "Кажи си, бейбе, GSM", парче издадено в Rap Attack 2, ако не се лъжа, да. Заедно с участието на Флейвъра. Та всъщност това парче се явява дебютно както за Пикасо, така и за Лора Караджова, която след това вече отива в Болфейс. Така, след като вече са минали години, как ти се струва това твое начало? Ами, как да ми се струва? То винаги ще си остане много емоционално за мен, защото това е първата песен, реално, която излезе официално в албум в промишлен тираж и спомням си, че аз тогава заминах точно по една програма за обмен на студенти Еразмус за Португалия и буквално една седмица преди това записахме при тебе в студиото с Флейвъра, даже и Лора не я познах тогава. Всъщност, тя след това записа вокалите и се запознахме след една година след като излезе парчето, което е много странно.
И така и си спомням, че тогава ми го прати диска в Португалия за първо парче. Това първото парче професионално издадено, професионално записано и така, за което съм ти много благодарен. Радвам се, защото както и Лора в последствие се оказа успешен артист, така и ти в последствие също се оказа един много успешен хип-хоп артист. Всъщност, след това, както вече всички хора знаят, ти отиде в Sniper Records. Как точно се случи това? Да, случи се след като се върнах от Португалия. С Танчо се запознахме и те тогава търсиха човек, който да прави видео и графичен дизайн в лейбъла. Аз точно това завърших и там специализирах в чужбина точно това и отидох в общи линии, почнах да правя обложките на повечето албуми, да не кажа на всичките. Това е коя година? 2002 началото може би. И в последствие почнахме да правим видеоклипове, реклами, шапки, предавания. Там аз вече съм забравил и мисля, че имаше някакво предаване. Освен това по MM, което водех Hix Team. Почнаха изписанията да излиза нокаут и там също се включих. И така и в един момент по цял ден като висиш в студиото там и слушаш звездите как смисъл записват и си правят кефа и викам, що такова, пробвам аз. Точно като по филмите, нали, всички си тръгват и аз такъв плахо включвам пулта, микрофона, почвам и записвам и след една година всички казват, бати, гениалният изпълнител, ти издавам албум. Не беше точно така, горе-долу. Тогава сега като каза, се сетих, че първият клип, който се снимах, беше на Флейвъра, на Диаманта на Мина. И сещам се, че тогава, в смисъл, резолюцията беше около 640 на 480. Нещо такова и тогава пък за първ път снимахме на покрив на блок с влакове, значи доста иновативни моменти има и там. Всъщност Диаманта на Мина се превърне в един от много големите хитове на прехода между първата и втората хип-хоп вълна, защото всъщност точно по това време, 2000-та година се случи, когато вече окончателно всички разбраха, че първата хип-хоп вълна е приключила и вече се виждаха наченките на втората вълна, на новите артисти, включително и такива като Пикасо и всъщност Диамантената Мина наистина беше един изключително силен за времето си проект, който и телевизия ММ тогава подкрепи много сериозно. Липсват ли ти тези години, защото ти тогава си бил в кухнята, как се случвали нещата по това време и сега отново малко или много си е в кухнята, как се случват нещата в момента. Липсва ли ти онова време? Смяташ, че тогава нещата се случваха по по-правилен начин от сега или? Със сигурност не бяха толкова пошли и комерциални. Пак се правяха с идеята да си изкарват пари, освен за кеф. Но някакси бяхме по-сплотени, аз поне си спомням в Снайпер, че си бяхме като екип, като приятели, нали. Сега скоро даже изкарах едни лога от Снайпер, от етапите в как се развива логото на Снайпер и всички го лайкнаха таки и почнаха, носталгично ми е човек. Колко ми липсва, не знам си какво, значи в общи линии наистина е било по-добре отколкото сега. Поне според мен, аз така мисля. В самите песни, значи не е като сега. Значи едно време всички го правиха поне около мене за кеф. Истински, нали, хип-хоп е музика, стил, който предполага, че в една песен има 300-400 думи и повече. Съответно ти трябва да се напрегнеш малко, не да пееш, да си поп-изпълнител, да зациклиш един припев в 2 минути. Така че се влагаха с усилия, слушахме западен, американски хип-хоп, това преди това, нали? И в този момент почнахме да ги вкарваме всичките, цялата тази информация научена, вече да се пречупва през твоя поглед, докато сега ми се струва, че не ги правят, но това е глобално, не само тук в България. Някакси не ги правят нещата, така че... Със сърце. Да, след 3 години, като си пуснеш тази песен и да си кажеш, сещам се тази песен, написах там заради едно момиче, защото ми разби сърцето, примерно, и така нататък, или защото тук се напихме и се смазахме една вечер и бяхме на парти. Сега не искам да коментирам, ама това е ясно какво е. Според тебе какво доведе до края, кои бяха факторите, които доведоха до края на втората хип-хоп вълна, защото така както си говорим и така както слушаме музиката, която се е правила тогава, със сигурност причината не е в музиката. Втората хип-хоп вълна, това е
Проблема, който все още според мен не може да намери решение в рап средите българските, че не може да се обединят всички. В смисъл, почва да стават нещата, но явно трябва да мине време. Много са темпераментни всички. Тогава бяха от основните левели, от индивидуални изпълнители като цяло. Значи правяха се срещи, си спомням, конференции, пресконференции, не си какво. Всичко нали точно и след 3 дена пак всеки си тръгва по неговия път и то винаги става така, да се вика. Ако не са сплотени хората и обединени да работят за една кауза, нещата полека-лека почват да западат. Това се случи. Докато при първата вълна причината беше това, че скочи много, как беше, че се получи инфлация с доларите и левовете. Докато при втората вълна, според мен, беше чисто личност на причината. Това, че не можаха да се... В смисъл... Тогава... хип-хопа, тъй като не бяха сплотени, според мен, рапърите и хип-хоп изпълнителите и групите. И се наложи фолка и затова се стигна до един такъв момент.